Моята сериозна забележка е към СДС. Задаваме си въпроса на какво се дължи това улевяване на СДС. Защото това, което ние предлагаме, е абсолютно дясна политика, разделение на властите в университета. И това, което обсъждах и вчера с ръководството на съвета на ректорите, и ще бъде обсъдено с тях още веднъж и с целия съвет на ректорите през септември, е възможността в новия закон университетите сами, на базата на своя правилник, да си изберат модел на управление. Един е този, който ние познаваме, който аз твърдя, че е архаичен, и друг модел с разделени власти. Тоест, ректора се занимава само с академичните въпроси, а с финансово-стопанските се занимава едно лице, което в Германия се нарича канцлер, тук се нарича, ще намерим думата, изпълнителен директор, не им харесва на ректорите, е хубаво. Но, така или иначе, университетите сами ще решат дали ще продължат по този път, има успешни ректори, и те могат общото събрание да реши, че това е най-добрия модел. Имаме доста вече успешни университети, които се справиха с кризата и заявиха, при нас няма криза. Но университети, които имат финансови затруднения, могат да изберат другия модел, където специалисти наистина ще се занимават с цялата тази финансова стопанска политика. Защото това, че нашите деца избират да учат извън България, е хубаво, усвояват опит, знания, те ще се върнат в страната, вие ще видите, че не повече от 20% ще останат в чужбина, те ще донесат нов опит, нова култура. Но факта, че заминават, показва, че те имат и проблем с начина на преподаване, с качеството на образование. За да може всичко това да се оправи, което е много сложна материя, е необходимо да се разделят властите. Почти в целия свят властта в университетите е разделена. В Германия, например, има канцлер, той дори е към финансовото министерство служител, тъй като са публични средства, докато този, който ние на български наричаме ректор, се занимава с тия други твърде сложни неща, като изследвания, като образователния процес, качеството на обучение и така нататък.